Здравейте, аз съм Митко. Аз съм Мариус. Днеска ще направим нов клип, който ще е доста забавен в края, най-вероятно. Ще си задаваме взаимно отговори за себе си. И който познае най-много, той няма да бъде целен с яйца, пикня, вода, картофи, лук, хляб, каквото се сетите. Така, надявам се да ви И сега започваме с въпросите. Сега първият въпрос. Кой ми е любимия музикален изпълнител? Уиз Калифа. Сега започваме с въпроса към него. Кой на мен ми е любимия изпълнител? Еминем. Сега продължаваме с въпросите и сега ще питам коя ми е любимата храна. Мандарини. Започваме с следния въпрос към него вече. В момента е 2 на 1. Аз познах един път, той позна 2 пъти. Въпросът към тебе е, коя ми е любимата марка? Стига, май верно ще ме целя с сега следващия въпрос. Сега ще го затърнем максимално. Как се казва майка ми? Мирела, здравейте. Аз загубих, както винаги. И както винаги, аз ще ям гадните неща и гадните неща на мен ще ми се случват, но все едно. Загубих и ще видите как ме целят с сумати неща. Здравейте, загубих предизвикателството, сега ще ме целят и се надявам да ви хареса.